to je, как беше спрел и вкара първите дървета и с щипката издърпа ремаркето е така настрани, да му е по-удобен ъгъла. Ето със същата машина, къде е ударен отстрани, ме товари ония ден. Е там в гората на 200 метра надолу в един друг път. А бехме спрели тук в началото на този път, защото тук е по-широко. Е да видите как се товарят дървета, на който му е интересно. И заминават за Китай. Тия дървета. Обаче са много добри тия с машините. С щипките. Направо ги разметат и майстори са, майстори са. Професионалисти абсолютни. То са... Сигурно ще ми иска чемерето, защото нещо показваш така като квадрат сърцете. Така, я го видя какво иска. Ай, ванната. Аре, весело и умната.